Не е тайна, че за празниците най-много се вълнуват децата. Те целогодишно работят над списъка си с желания, пишат и дописват писмата си до дядо Коледа, представят си бъдещата елха. Празниците, разбира се, не са само подаръци. Децата знаят, че най-хубавото на Коледа и Нова година е, че всички се събираме да празнуваме заедно. Празниците са моментът да прекараме времето с семейството си. Мама и татко не ходят на работа, баба денонощно пече корабийки и сладкиши, дори дядо откъсва поглед от телевизора си от време на време. Въобще, идеалното време да се стоиш вкъщи на топличко и уютничко. Или пък да направиш снежен човек, стига да падне сняг. И понеже ние възрастните понякога закъсняваме с коледния дух, децата на Несебър ни събраха вечерта на 17 декември в салона на читалище Яна Лъскова, за да ни покажат колко много песни, танци, стихотворения и празнично настроение са ни подготвили. Представяме ви децата от детска градина Яна Лъскова Несебър, Калина Малина Несебър, Моряче Несебър, Делфинче Свети Влас, Слънце Слънчев бряг, Пролет село Тънково и Усмивка село Гюльовца. И сме сигурни, че след този концерт не е останал човек в Несебър, който да не е обзет от коледното им настроение. Весели празници! Недостатъци. Така ли какви? Да. Ето виж, ето сега моите приятели, всичките се подготвят за него, а пък аз да се подготвям да си лягам.